при едно много интересно и отговорно публицистично предаване. Може би знаете, че от година и половина Сдружение Зачатие се бори за премахване или повишаване на дискриминационната възрастова бариера от 43 години за лечение инвитро при жените. Същевременно, през месец май тази година обществото беше скандализирано от един случай на преждевременно раждане на жена на 62 години. Това едновременно скандализира обществото и повлия негативно на борбата на Сдружение Зачатие. Изключително много, за да се избистри обществения дебат и да придобие една интелигентна и аргументирана насока, помогна предаването на канал 1 Референдум в неговото издание от месец май, в което наблюдавахме една дискусия, която от всички потребители на форума Зачатие, които са над 10 000, беше определена като най-интелигентната дискусия по проблемите на възрастовата бариера за лечение инвитро в нашето общество. И с удоволствие искам да връча следващата статуетка на екипа на предаването Референдум. Бъдете все така успешни и се надяваме на нови срещи с вас. Благодаря ви! Здравейте, само няколко изречения. Благодарим ви много, защото, както всички ние знаем, няма нищо по-хубаво от това да разбереш, че от работата ти е имало смисъл и за нас е много важна тази оценка. Благодаря ви. Искам лично да ти благодаря, Ирина, за това, че имаше смелостта да бъдеш част от това предаване, защото наистина не беше лесно. Знаете, защото и това, с което се занимава Зачатие е така, знаете, че нищо на този свят хубаво не става, ако го правиш сам. Затова искам да благодаря на екипа на Референдум. Това е екипа на Референдум, предаване, което се прави от 4 души. Продуцента ни в момента не е тук, но също ви поздравява. Предаването беше много трудно, но наистина едно от най-силните за тази година. Понякога ние тръгваме от пътя и не каним само политици в предаването си и винаги се заслужава. Това е един от примерите. Предизвикателството за нас този път беше, че от една лична, конкретна човешка история наистина цялото общество настръхна и беше наистина много трудно реализацията на този формат, но вярваме, че усилията, които положихме, си заслужават. Благодаря ви.